Трудно да се даде предписание, кои са най-добрите правила, за тях много е писано, но поне от моя 25 годишен опит като управител на една от големите спедиции в страната, мога да кажа, че най-важното е да се мотивират хората и да се подготвят за това, което правят. Те трябва да харесат професията, да се влюбят от нея и трябва да получат адекватно заплащане, защото човекът го интересува две неща, какво има в джоба и дали има свобода да взима решения. В тази връзка е хубаво да се знае как се разпределя бруто резултата, който те реализират, и в тази връзка ние правим така наречената амета, като са ясни правилата и компютър определя работната заплата. Никой не седи на главата на някого, за да му казва какво да прави, просто човекът взима решение, дори да се погрешни, важно е да има резултат в края на месеца. Другото правило е да се подберат бизнес партньорите. Те трябва да са такива, че да не се създава зависимост от тях, защото когато се създаде зависимост, има риск от последващо изкупуване. А особено с международни партньори се случва най-често това и затова правилото е всяка една страна различен партньор. Принципът е, ние не трябва да печелим от партньора, от клиента. Другото правило е управленски персонал постоянно да бъде обучаван. Винаги казвам на колегите, четете Дейл Карнеги и фондация, която са написали, защото там ще намерите готови решения, за които всякакъв вид лекции така трудно ще ви въведат в умението да сте ръководители и мисля, че те се справят. Освен това, при нас също важи правилото, че дори най-малкият ръководител, той взима решение за хората, които са под него. Той може да ги освободи, да ги назначи, той им определя бонусите. По този начин, моето влияние върху това да контролирам по-малко хора и да се занимавам с това, какво предстои да се направи за бъдеще. Мисля, че нашата малка страна не е нужно да се оплакваме, че пазара е малък, че страната е бедна. Като си харесваме и можем да си вършим работа по правилата, всичко се случва и в крайна сметка сме успешни.